Ето всичко, което ви е нужно да играете в билярд на по-високо ниво. Да започваме. Първото и най-важно нещо, което трябва да имате, това е собствена щека. Това е протектор за тапата. Първо, ваша си е, никой не ви я пипа. 1000 човека не си играли преди това с нея. Една така по-хубава щека може да си вземете за около 5-600 лева и нагоре. За по-запалените, брейк щека, тя не е нужно да е чак толкова скъпа. Това тук е джъмп щека, с нея се прескачат топки. За някои ситуации просто това е най-доброто, което може да използвате. Поне 300-400 лева ще ви трябва и за такава щека. На обикновена креда ще ви свърши идеална работа. Аз лично ползвам ето тази зелената, която е 30 лева, защото ти седи доста по-дълго време на тапата и това е темплейт за редене на топки и естествено кълъв, в който да си държите всичките неща, аксесуари. За всеки билярдни въпроси пишете в коментарите и последете канала за още яки видеа. Чао!